При нас вече е и първият ни гост. Светлана Цонева има повече от 21 години опит в областта на графичния и уеб дизайна, а скоро стартира и курсове с кауза. Какво представлява те и към кого са насочени, ще ни разкаже самата Светлана. Здравей, добре дошла при нас. Здравейте, добро утро. Курсове с кауза, добре, до тук добре, какъв е курс и каква е каузата? Всъщност, те са курсове, за които просто решихме да направим и кауза към тези въпросни курсове. Отскоро направих Академия за дизайн, маркетинг и уеб разработки. И всъщност едно от първите неща, които разписах, беше социалната политика. Има малко предистория с това, че аз съм от 3 години майка и така по време на моята бременност и всъщност по време на майчинството си, видях, че има много сериозен проблем при майките, които не могат, за съжаление, да работят и да си гледат децата, което всички знаем, това е супер сериозен проблем. И още тогава много ми се искаше по някакъв начин нещо да направя по въпроса, но честно казвам, тогава още не знаех какво. И впоследствие така доста бързо ми озря идеята, когато академията се случи. Това беше едно от първите неща, които разписах. Покрай курсовете всъщност решихме да предоставим определена бройка места, които да отпуснем за майки, които искат да се преориентират. Като стипендия, като стипендия, абсолютно, да. И по този начин реших, че мога да допринеса така съвсем малко и да помогна на колкото жени мога, не толкова като начало. Да, наистина е доста трудно съчетаването на гледането на дете, особено без помощ. И след това връщането изобщо в професията. Дори не говорим за момента, в който да ги съчетаваш нещата. Въобще началото да се върнеш е много трудно. Вие в този смисъл давате шанс на майки, които дори биха могли да се преориентират. Абсолютно, това ни е всъщност и идеята, защото аз по време на през цялото време всъщност не спрях да работя. Разбира се, това се случваше единствено и само когато детенцето ми изпеше. Но въпреки това имаш тази възможност. Нали? По никакъв начин не са ти вързани ръцете, само да си стоиш къщи и си гледаш детето. И аз нямах този проблем с да се върнеш отново на работа, тъй като за мен работата просто беше намалена, но никога не е спирала. И видях какво богатство имам в ръцете си. Всъщност моята професия колко е прекрасна, за пореден път се убедих, че наистина можеш и това да правиш и всъщност пак по някакъв начин да си генерираш приходи, защото няма се лъжим. В България майчинството е... не ни върши работа. Ето, къде върши работа? Смисъл, никъде не се раждаш милион долара в банкова сметка, нали, да не се лъжим, но все пак. А някои се раждат. Добре, има и такива, знаем, но не говорим за този случай. Хубаво, отглеждането на деца и въобще създаването на подобна, да се реши човек на подобна стъпка, си трябва смелост, време и трето най-вече, както се казва, много, много усилия. Така, давам си сметка, че когато се занимавате с децата до един момент, нали, това дете ляга и заспива. Тоест момента да работя ли или аз да си почина. Как го балансирате това? Не, нямаме време за почивка, майка. Нали? По коя майка си почина, моля ли се? Какво е това нещо? Няма такава опция. Работа няма как да не се работи. На всичко отгоре мен това е нещо, което супер много ме поддържа. Моята работа е много креативна. Аз продължих да се срещам онлайн с клиенти и така нататък. Така че това е нещо всъщност, което държи в супер кондиция и си още по-фокусиран за всичко останало. Ние с Надя много благородно завидяхме за това, че тази професия може да се упражни и на плажа, и на планината. Може, да. Само какво е, трябва да имаш? Е тествано. Свободна глава и компютър. Да, това е и малко интернет, но вече, нали, това не е невъзможно. И малко базисна информация и знания. Разбира се, така. Малко повечко базисна. Да. Трябва да го понаучи това. Добре, да. А тази кауза, тези курсове с кауза, те са насочени към какъв брой жени и какви трябва... В смисъл, трябва ли да има някаква подготовка по специалността дамата, която иска да дойде на курса, или изобщо може да няма никаква представа за какво е? Като да. Ти, например. Като моя милост, да. Специално за тази стипендия отпускаме само за графичен дизайн. Идеята е подари професия, просто предоставяме възможност за стартиране на професия. Тъй като са три курса, които всъщност са основните три курса, които трябва, за да можеш да станеш графичен дизайнер, примерно, ако решиш да дойдеш към нас. Така че, всъщност, това е като начало. В последствие, може би, ще отпуснем и други
курсове, но това е като начало, защото това е обвивката, която може да даде едно добро начало, а вече ако те имат желание да се развият, със сигурност има как да надградят, но поне ще знаят това могат ли да го работят, тяхното ли е или не е тяхното, защото това също е много важно, да знаеш къде да инвестираш времето си и дали въобще нали, това е за теб, защото това няма се лъжим, не всичко е за всеки. Но предоставяме една стабилна основа, която могат да преценят дали могат да работят последствие, като я развият. Добре, кога? Който първ се запише ли? А, не. Или все пак подбирате по някакви критерии? Да, за съжаление няма да е някаква томбола, просто ще изчетем всички ентрита, които до момента имаме. Ентрита? Така. Всички кандидатури, извинявайте. Нарочно го казвам, защото да. Ами да, при нас малко има тази смесица с терминологите, наистина е неизбежна, но ще изчетем кандидатурите и просто ще подберем 5 кандидати. И достатъчно да бъдат мотивирани в края. Да, все пак да, няма да играем на томбола. Искаме се наистина да дам стойност на цялата тази кауза. За мен е изключително важна. В смисъл, аз влагам сърце в нея супер много и колегите всички сме така доста за това да се случи и да се случва за напред още доста години всъщност, да го доразвием. А и къде могат да се информират допълнително майките, желаещи? Ще трябва да ме понамерят малко в социалните мрежи и всъщност в всички канали има информация за каузата, за академията и въобще да разгледат нещата, с които можем да съдействаме като цяло. А някакви планове за бъдещето имате ли? С тази кауза. Или да видим какво ще стане пък? Не, въобще няма да гледам какво ще стане. Тя ще стане. Добре. С гледане няма да стане. Надявам се, честно казано, за в бъдеще да привлека и малко спонсори, за да мога да отворя повече места, за да мога да вкарам повече хора, които имат нужда. Така че се надявам много да се случат нещата, възможно най-скоро. И така. И тук виж, ще стане втори голям проект. За мен е много важно. Искам да се надявам, така като се вложи толкова много енергия, няма как да не се случат нещата. Явно заразно е доброто, което човек иска да направи. И то, особено когато тръгва от собствения си опит. Защото, доколкото разбрах, това е вашата силна мотивация. Тя тръгва от вашия си опит. Абсолютно тръгва от моя опит. Който си казва, като мен има и други. Това са едни малки стъпки, които аз лично видях, че мога да предприема и би било страхотно, ако всеки така прави по някакви малки стъпчици и помага на някой, който... А имаш ли съмишленици в... Всички колеги... И пак ли са майки? Всички майки подкрепят идеята. Естествено, няма някой, който да не се е изкефил. Всички колеги от академията много подкрепят въобще цялата инициатива и се опитваме да я разпространим максимално, за да може да достигне наистина до повече майки за този етап. По-нататък ще видим как ще разширим целият този формат. Живот и здраве. Живот и здраве. Ние живот и здраве, само да ти кажа, че много често говорим тук за изкуствения интелект и приложението му. Някои се чувстваме застрашени. Особено и във вашата креативна професия. Ето тук имам в телефона 3 приложения, които активно ползват изкуствения интелект за дребни графични решения, така да го кажа. Да. Какво мислиш ти като човек от тая професия? Изкуственият интелект ще ви помага ли или ще разводни креативността? Аз съм на мнение, че със сигурност ще имаме проблеми. Няма как да нямаме проблеми, но мисля, че просто трябва да се научим как да го използваме правилно. Неизбежно е. И вие, и аз, всички ще се наложи да го използваме. Вие ползвате ли го лично? Да, в момента го използвам, но доста умерено, защото не съм още много доволна от резултатите. И честно казано, наистина отнема понякога много повече време да направиш нещо, което искаш, отколкото си го създадеш с програмата. Много повече време. Което е абсолютно излишно. Не говорим, че в нашата професия, тъй като аз имам и студио за веб-дизайн, което там малко понякога се налага да чете мислите на клиентите, когато правиме лога, бранд, идентичност и подобни. Затова с изкуствения интелект те самите не знаят какво искат, камо ли да го обяснят на някой какво искат. Така че там трябва много правилни, точни въпроси, трябва комуникация, доста по-сериозна така наречен, и креативност. Така клиентски бриф. Аз знам за какво говорите. Да, доста неща са... Вероятно и опита помага. Опита със сигурност помага, опита винаги помага, т.е. всяка година нали, все по-лесно става, няма да се лъжем. Началото е малко по-трудно, после става все по-лесно и
Моята професия е наистина една прекрасна професия, която буквално наистина от всякъде можеш да правиш. И не се преценявам на този етап от изкуствения интелект, защото това да си креативен, да можеш да направиш връзката с клиента, история, да вкараш по някакъв начин и да имплементираш негови неща в работата. Това е изкуственият интелект на този етап и надявам се за бъдеще, няма да го постигнем. Ще учите ли бъдещите курсистки в тази... Ние ще имаме и курсисти, нали? Но курсистките, в момента за курсистките говоря. Как да извлекат креативна идея от бриф, от задача, която е поставил клиент, който само казва, искам нещо по-така. Благодаря ти, че го преведе за мен, да. Искам нещо по-така. Как ще ги научите на това нещо? Да, ние минаваме, всъщност, курсовете при нас са от хора, които са от бизнеса от доста години и наблягаме на наистина на професионалисти и всъщност искаме много да разкажем за как се случва работа с клиента, защото програмата, няма да се лъжим, всеки може да я научи по един или друг начин, но това да говориш с клиенти, да въртиш бизнес е нещо много по-различно и всъщност ние това искаме да научим, да дадем тази стойност, нали, добавена към нашите курсисти, за да знаят как се случват нещата в реалния живот днес, а не как се случвали преди или как ще се случва занапред. Сега занапред че никой не знае какво ще стане. Виждаме колко бързо се развиват нещата. Така че всъщност искаме това да предадем и имаме много истории с клиенти, които всъщност са доста полезни. Доста полезни са после да си извадиш изводи и да знаеш как по-бързо да минеш напред, а не да се блъскаш като нас, нали? Някои хора не са били на курсове, поди знае преди това такива. Ами, много благодарим на Светлана Цонева за бъдещите добри каузи, които предстоят и за настоящата. Пожелаваме ти светли празници. Благодаря и аз.